атаката за гостуващия отбор с номер 9 Методи Костов. То със сигурност Лудогорец бе най-тежкият съперник, който можеше да се изправи на пътя на Литекс. Така или иначе обаче, не веднъж и два пъти на шанс и възможност, която се открива пред талантливия страж, за да загадне и да покаже това, на което е способен. Шанс с Лудогорец, сега Върчил Мисичан, 1-0 за Лудогорец. Кишада успя да спечели топката, след което Жоао Пао с извеждащо подаване към... Има огромни очаквания и надежди да играе срещу ЦСКА в неделното дерби между Лудогорец и Червените. Все още обаче той не е подновил тренировки със своите съотборници, докато Лудогорец отново повежда, Става Кампаняро, рикошет и 2-0 за Лудогорец. Замахването на Върджио Мисиджан, след което той комбинира с Жуниор Кишада. Търпеливо разгърнаха това свое нападение домакините. Удара на Густаво Кампаняро се удари в тялото на Петко Ганев. Лошо докосване на Кампаняро, след това Александър Василев обаче надигра двама футболисти, 3-0. Добър резултат, то тук това ще да бъде равно на чудо. Руслан Иванов бе човек. Вандерсон. Чудесна атака до момента за Лудогорец. Кишада. Удар на Кишада, 4-0. Удар право в десния ъгъл.